Има ли смисъл от това да взимаме протеин на прах? Голяма част от хората си мислят, че като тренират и пият протеин съответно, ще станат като Хълк в рамките на 1-2 месеца. Затова почват да го консумират непрекъснато. За закуска, преди обяд, след обяд, за обедна закуска, след тренировка, преди тренировка, за вечеря. После минава около 1 месец, виждат, че няма някаква грандиозна разлика и почват протеина е скам. Протеина само с него се опитват да ти вземат парите. Протеина не върши никаква работа. И любимото на нашите майки. Протеинът е вреден, протеинът е стероид. Ако приемаш хранителни добавки, ще умреш по-рано. И така нататък. Така че ако майка ти не ти дава да си купиш протеин, понеже си мисли, че това е стероид и че е изключително вреден, покажи и това видео. На български преведено, протеинът означава белтък. Всяка една тъкан в нашето тяло, освен подкожните мазнини, е изградена от белтъци. Когато се порежем, ние се регенерираме благодарение на белтъчен синтез. Когато тренираме, се получават микроразкъсвания в мускулите, съответно те